Здравейте, хора, аз съм Крис и днес се връщаме обратно в Brawl Stars и ще отворим Brawl Box. Молете се! Сериозно ли? Но към, сериозно ли? Трябва да се шегуваш. Да, трябва да се шегуваш. Ну да, да, ти имаме тик. Добре, това ще бе. Нека да отворим още един Brawl Box и се надявам да ми се падне нещо. И тик е лата. Това е тик. Трябва да ми се падне някакъв брола, човек. Доволен съм, че имаме крол, ама просто трябва ни пам хора. Или па, или Пайпер, или Джин, или Спайк, или крол, или Леон. Имаме крол. Най-много искам Джин. Това е всъщност. Взем всички митици. Така ще бъдат най-лесно. Ну да, това е тик. Супер добър, как е. В принципе добър, так, как е. О, те не сте се прибрали. Те не сте се прибрали. Не сте се прибрали. Тик, че ще лайк. Не е никак слаб, всъщност. Преди мисля, че не е много слаб. Няма никой. Клемди. Клемди. Тик насякъде е. Да, знам. Но стига се. Не се и бебето е много отсотна. Супер доволен. Не е зле според мен. 4000 купи съвсем не е зле. Но според мен това ще е клип и за днес, втория. Това ще е от мен, да. Правен ден.